Опа, Криско влиза. Затвори вратата, като гледаш. Майки ти ще направи ли едно кафе, Криско? Така. Добре, почвам. Работим ли? Включен ли микрофона, момче? Пачка. Проба. Проверка 1-2. Проверка 1-2. Аз съм проверен. Включен ли микрофона, момче? Работи, бе. Проверка. Ей. Бавиш се. Криско, Килата и Жан-Клод Ван Дам. Последният да затвори вратата. Ти разбра ли, бе? Да, кажи. Она ми иска 2 лея за кенеф. Значи, нареди го на бара, той никой не гледа, бе. Дали пиян съм бил или бялото спреха? Дали да черпя тая мацка водка с отеха? Шоуто на Слави аз гледам рядко, Но когато го гледаме в понеделник с Краси Радков. ето ги ръцете ми, движенията следите ли? За повече контакти търсете разклонители. Познавам двама много верни мои фенове. Като се напиха искаха тралено ме. Бейби, дай ми да те пипна по-допето за късмет. После ще си бръкна в джоба да извадя, аз съм фет. Като че ли ми е познат то стил за дрога. Ще си пусна хаос, защото вече не мога. Подай ми цейсите, отивам на парти. Имам на гелешите да правя оферти. То отдавна е в играта, аз съм супер фреш рапър. Аре ще ме водиме на амфитеатър. Вечер излизам На диско брат, там се правя на мармалад. млади вълки Търсят бял прах, да си сподрят. цай си не игра. Вечер излизам На диско брат, там се правя на мармалад. млади вълки Търсят бял прах, да си сподрят. цай си не игра. Искам да бачка в магазин за женски боксерки, само че да не ми дойдат някакви рокерки. Ако дойдат някакви цени мадами, ще се опитам да направим втория сезон банани с пижами. Нали разбираш, брат, имам важна мисия, да изляза с преслова Малина, Бони и Алисия. Ще кача директно брат на мотокаро, ще извикам да попее Тони Стораро. Сутрин ставам, брат, е басом някакво прасе. Тя нещо почна да говори, викам скасе. Няма време, брат, отивам до Фантастико. С 2 лева една цигари, 18 ластика. И астика, до вечера съм на Загорка. По потни карам ски навръх Тодорка. Не се обличаш като рапър, не ти желая мнението, е баматски стил, острова на изкушението. Вечер излизам На диско брат, там се правя на мармалад. млади вълки Търсят бял прах, да си сподрят. цай си не игра. Вечер излизам На диско брат, там се правя на мармалад. млади вълки Търсят бял прах, да си сподрят. цай си не игра. Криско ми звъни, ела вкъщи на купона, брат. Викам, идвам само да изям един кебаб. Дано да има мацки, аз ще взема капути. Идвам след 1 час и 68 минути. Събути на дивана разплути, брадати, космати, годзили, мамути. Едната с мустаци, гола дивидюс, а другата по-голяма от Съветския съюз. Задни клапти, прави земен тус. Викам, Криско, бате, имаш вкус. Едната сдъх на дивана ме събори. Ако се разчуе, никой няма ни говори. Купона беше доста гарен като цяло. Добре, че имаше една торба с бяло. Повече у вас няма да стъпи кракът ми. Падат бучки от носът ми. Вечер излизам На диско брат, там се правя на мармалад. млади вълки Търсят бял прах, да си сподрят. цай си не игра. Вечер излизам На диско брат, там се правя на мармалад. млади вълки Търсят бял прах, да си сподрят. цай си не играх. Излизам там се правя млади вълки да си сподрят. Цай си не играх.